Male, to климатичка една звучи така, все едно сме си включили някакъв фризер да замързяваме нещо. Сега ще го изключим. И накрая, а то може и ръчно да се отварят тези вратички тук. Ето. Ето, вижте. Тамайо. Оп. Вижте хора, как може ръчно да се такова. И вижте хора къде е свързано чак. Все едно като... Лайни! Все едно... Лайно вози някакви говна от Оскенев. Ето тази тръба. Майената. Ето тук. Дето тук сколько сме си сложили кофичка да се изтича водата. И ето откъде е свързано от там. Е така чак до тук води. И вижте хора, сега ще покажем как може ръчно да се отварят вратите също. Ето. Там. Ето. Как могат ръчно да се отварят. Ето, сега ще видите как водичката си тече тук. Ето. Тук от маркучето. И сега ще го затвориме, за да мога да не тече повече. От маркучето. И ето, вижте колко вода до сега сме събрали. То се е едно 1 литър минерална вода. И тук си я слагаме. И ето, че вече хора, вкъщи си имаме в спалнята за първи път климатик, ама такъв, който можете да си го взимате навсякъде със себе си, компактен е. Само дето тази тръба прилича на някакъв кенев. Тази тръба прилича на все едно на кенев тръба, там дето се изтича пикнята и лайната и якитата на хората. И...